Здравейте, приятели! Днес темата ни е как и кога да обясним на детето за липсващия татко. Това е тема особено интересна за много вече семейства в днешното забързано и трудно ежедневие, защото семейната единица не е тази, която беше едно време. Промениха се начините ни на живот, начините ни на общуване, взаимоотношения, а оттам и семейната клетка като такава. Въпреки това обаче, семейството като основна единица на нашето общество си остава важна и нейното значение е от първа степен за развитието на детето. Според теорията за семейството като система, всяко семейство има определена структура и процеси, случващи се в него. Структурата на семейството касае неговата йерархия и организацията в него, докато процесите се отнасят до възможностите на семейството да се адаптира, променя, функционира и подобрява във времето. Семейните терапевти разглеждат семейството като жива система, съставена не просто от отделни индивиди, но и от много тясната връзка между тях. Тази семейна система е част от по-голямата социална система, вече наречена общество. И всяка промяна в отделните системи и нейните членове повлиява структурата и процесите, естествено, в малката система – семейството. Отделните проблеми на индивидите пък са смятани за проблеми на цялата система. Не случайно ви цитирах този текст, тъй като семейството като такова е изключително важна единица. Много често се случва така, че в дадено семейство броя на членовете е различен, а понякога и авторитетите като семейни родители е също различен. Поради въпроси от ваша страна в нашата рубрика, днес решихме да се спрем конкретно на темата за липсващия татко, като акцентираме върху това, че причината за неговата липса може да бъде различна. Тъй като проблемът чисто психологически е общо взето еднакъв емоционален, ние ще се обърнем към различните ситуации по един и същи начин, визирайки следните такива, а именно. Ситуации, при които таткото по някаква причина е напуснал семейството твърде рано, дори преди детето вече да се е родило. Друга ситуация, при която таткото напуска семейството в време, в което детето има все пак познанство за него и спомен за него. Трета ситуация, в която таткото е напуснал семейството не поради друга причина, а смърт, заболяване и драмата в семейството все още тегне. Всичките тези ситуации обаче, така или иначе, са драматични и от гледна точка на това как да бъдат представени на детето и как да се разговаря с малкия човек за това, че таткото липсва като изключително важен модел в семейната единица. Веднага ще се сетите, че естествено има значение и различно отношение за това дали детето или децата в едно семейство с липсващ татко са момичета или момчета. Всички ние знаем каква е ролята на майката за израстването и възпитанието на момичетата и ролята на бащата за възпитанието и израстването на момчетата. Естествено, мисля, че няма смисъл в момента да отделям допълнително време и за това как момчетата се учат на мъжкият модел на поведение и живот от бащата, а момичетата се учат на женският модел от своята майка. Така или иначе обаче, липсващият татко е фактор, който е от изключително значение и за двата пола деца. Когато задават въпрос родителите как въобще да се поднесе информацията на детето за липсващия татко, винаги от началото още споменавам, че всеки случай е индивидуален за себе си. Не мога да застана пред вас и да давам готови формули за това как точно да постъпите всички вие, които днес гледате лекцията. И след като приключа тя, да се обърнете към децата си и да постъпите по прежде казания начин. В психологията по принцип няма формули, а в днешната конкретна тема нещата са още по-индивидуални и особени. Причините са няколко.
Скъпи родители, от голямо значение е първо чисто интелектуалното и емоционално развитие на вашето дете. Какво имам предвид? Не става въпрос за това какъв е коефициентът на интелигентност на вашето дете, а за това как го чувствате, че израства, какво разбира за своята възраст, колко е ориентирано, колко въпроси задава, колко вече се умява да се сравнява с връстниците си. Защото това, разбира се, че има таблици, графики и някакъв вид стандартизация за влизане на децата в някакви формули за детско развитие, но така или иначе, децата са много индивидуални. И ако някой малък човек на 5 години може вече живо да се интересува, да пита и да създава своите фантазии за това къде е таткото и защо го няма, той има и такива, които много-много по-рано започват да осъзнават и да усещат липсата на другият родител. Освен, че въпросите и значението на тази тема зависят от развитието на детето като такова, има значение, разбира се, и средата, в която живее, битува въпросното семейство. Има значение дали сте заобиколени от близки роднини, които иначе представляват пълноценен модел на семейство. Като път пълноценен, казвам в кавички, просто семейство, в което примерно има двама и повече родители, като тук визирам по-възрастните родители и баби и дядовци. Ако наоколо около вас в такова семейство има подобни близки, детето много рано започва да прави разлика и много рано започва да установява, че в неговата малка клетка модел се нещо не достига и нещо липсва. Много малко то започва да усеща различието. И точно това е важният момент, който може би има смисъл да акцентираме в нашата лекция. Смисълът на различието, който всъщност води родителя да започне въпросният разговор за липсващият татко. Децата изключително болезнено преживяват различността. Това е нещо, което заслужава, смятам, дори отделна тема, отделна лекция. Да бъдеш еднакъв, да бъдеш заедно с другите, да бъдеш съизмерим с тях, за децата е едва ли не смисъл на съществуването. Да се идентифицират и да се приобщат към общността, за тях това е част от пълноценната адаптация в живота. Затова, когато те усетят различие в някаква степен, в сравнение със свои връстници или други хора около себе си, това те преживяват болезнено. А липсата на един родител в семейството е особен фактор на различие. Той прави децата различни не само като семейен модел. Те започват да сравняват себе си и в много други отношения. Знаете сами, не е нужно дори да давам тези примери. Когато детето се връща от училище, разплакано разказва как друг съученик или съученичка разказват за примери, случки, приятни или пък неприятни ситуации, свързани с цялото семейство или пък точно с въпросният фигура на таткото, която липсва в семейството на детето. Тогава е много трудно и тогава виждате, че детето прави вече истински разликата и усеща браздата, разликата между това, което се случва в неговата малка единица и върху това, което се случва в другите семейства на неговите съученици. Затова и казах, че е много важно вие като родители да можете да усещате и да сте осезаеми за момента, в който детето ще започне да усеща разликата, да се оглежда, да се ориентира за това, че нещо не е съвсем пълноценно, в кавички отново, в сравнение с другите семейства на неговите приятели. Защото да, смисълът на разговорът, смисълът на това да се отвори тази тема пред детето е именно да се докаже, че в никакъв случай това, че семейството е без татко, не го прави непълноценно. Но така или иначе в детското съзнание то съществува точно по този начин. Може би тук е важно да спомена, че когато започвате подобен разговор с вашето дете, е много важно да имате предвид и детската гледна точка. А детската гледна точка е, че живота в тази ситуация
е изключително несправедлив, конкретно спрямо него. В момента ви говоря от името на детето. Нали усещате? Когато на едно дете му се донесе, му се сервира новината, че поради някакви причини то няма татко, с който да съжителства, това си е висша форма на обида от природата, от Вселената и от живота въобще за това дете. И може би до някъде е прав. Така или иначе, ако има гняв и обида, приемете го. Тя не е насочена персонално към вас, а към трудността, която то среща, за да се адаптира. Към това, което вижда, че така или иначе се случва без неговото позволение. Затова в този смисъл е много важно детето ви все пак да има готовност и да възприема, да има някаква форма на изградена понятийна система, която да му донесе информация за това, което му говорите, а именно за начина, по който се е случило това липсване на таткото. Говоря с малко сложни думи, надявам се, че ме разбирате, но истината е, че действително, когато решите да отваряте темата за липсващия татко, трябва да сте наясно, че детето ви е израснало от една страна достатъчно, за да ви разбира за това, което му говорите. От друга страна, пък то трябва да е достатъчно малко все още, за да не е натрупало драмата от различието си. Защото и друга истина има, че доста семейства предпочитат да отлагат във времето съобщаването на новината за липсващия татко. Не, че той липсва, защото фактът на неговата липса е ясен от самото начало, но разясняването, информацията допълнителна, която привнася на детето някакво успокоение. Родители от по-стари генерации, визирам баби и дядовци, а и някои по-млади такива, предпочитат да отлагат по някаква причина своя, свързана с много обезпокоени и страхове, да отлагат сериозния разговор с децата. Скъпи родители, скъпи баби и дядовци, обръщам се към всички вас да сте абсолютно спокойни и отговорни. Когато сядате да разговаряте с децата си, бъдете максимално искрени, открити и достоверни. Няма нищо по-важно от това да разговаряте с децата си откровенно, защото само така създавате истинската си връзка с тях. А те са изключително умни и винаги ще усетят, ако нещо във вашия разказ е недостатъчно достоверен, или е преиначен, или е изопачен. Особено когато темата касае нещо толкова сериозно, като липсващият татко. Истината е, че нещо, което винаги се подчертава и от психолози, и от педиатри, а и от философи, е, че когато в едно семейство по някаква причина единият родител липсва, дори независимо от кой пол е той, това създава трудности. Така или иначе, това е фактор, риск за неблагополучия и то най-вече от емоционално естество. Въпреки, че наскоро и напоследък в много публикации вече се говори за чисто финансови и економически момент в ситуациите на семейство с един родител. Факт е, че когато родителят е един, финансовото обезпечаване се случва доста по-трудно, а оттам и отглеждането и възможностите за това детето да посещава повече и по-елитни било учебни заведения или извън класови занимания, става по-ограничено. Но моето внимание в момента не е насочено върху това. Естествено е, ясно е, че и финансови и економическият момент е затруднен, но аз мисля, че много по-важен в момента е чисто емоционалния и психологически комфорт, който в тази ситуация е важен да се достави на детето. Когато липсва таткото, липсва нещо изключително важно в моделът, а именно онази заземеност и онази рационалност, която дава всеки един баща. Не ме разбирайте погрешно, не става въпрос за това, че майките са нерационални и незаземени, но така или иначе ролята на майката е да дава любов и изключително много емоции, които не винаги се допират до земята.
И в това няма нищо лошо. Ролята на бащата е точно обратната. Да дава рационалността, сериозността, реда и дисциплината. И когато в едно семейство липсва бащата, естествено майката е принудена да обхване и двете роли, което също естествено не винаги се случва. Тези всичките факти в момента ги разказвам, въпреки че те са част от друга лекция, от психологията на семейството с един родител, но ги разказвам, защото именно в една такава ситуация на майка, която поема на плещите си двете роли на двамата родители едновременно, а много често и под натиска на други любими, близки, възрастни родители и роднини около себе си, тази майка в една такава ситуация има изключителната тежест и трудност, освен всичко, което има като трудности и необходимости, също и да проведе този сериозен разговор с детето си за липсващия татко. Първото нещо, което бих казала като условие за следване, условие звучи амбициозно, но все пак, е бъдете искрени. Опитайте се, познавате децата си. Знаете езика, на който говорят. Всяко дете, всяко семейство се говори на различни езици, така че говоря емоционални, иначе поне на този етап лекцията ни обхваща българската популация. Та всеки родител и всяка майка знае езика, на който говори лесно със своето дете, на който може да бъде разбрана и още по-важно чувана и да има доверие в разговора. Затова бъдете искрени, откровени и говорете достъпно. Говорете ясно. Говорете човешки, топло и емоционално за това, което се е случило, за да остане семейството ви без татко. Обикновено, когато говорим за липсващ татко, в повечето случаи се визират ситуации, в които бащата е напуснал семейството поради конфликти и други подобни социално-битови проблеми. В такива ситуации, чисто конфликтната ситуация се разказва в някакви по-умерени граници и във форма, която може да бъде поднесена възможно най-спокойно на детето. Ако вие смятате, че драмата, която е довела до разтрогването на семейството ви като такова, до раздялата с бащата на детето ви, аз лично смятам, че е необходимо по някакъв начин деликатно да разкажете, че е имало трудност и че е имало невъзможност да живеете заедно като едно семейство. Отново наблягам и отново подчертавам, че това, че признавате пред детето си, че причината да няма татко, е това, че е имало неразривни и невъзможни за преодоляване трудности, не е невъзможно за споделяне пред детето. Нещо повече задължително е. Децата трябва да знаят истината такава, каквато е, просто предложена по език и начин, който то може да разбере най-добре. В същото време е изключително важно, когато разказвате на детето си за причината да нямате татко, е това да става по начин, който да запази все пак достоинството на този липсващ татко. Скъпи майки, каквото и да ви се е случило, каквото и да сте преживели, за да сте се разделили с вашият съпруг, с вашият мъж, който е баща на детето ви, направете всичко възможно горчевината, която вие изпитвате, да не се пренесе върху детето. Направете така, че в разговора и в разказа да предадете на детето единствено фактологията, че се е случил разрив, който е наранил, натоварил и двама ви по-отделно и по някаква причина се е случило така, че любовта между вас е изчезнала. Ето това е сложният разговор, който трябва да се случи. Защото сами ще разберете, че когато отворите тази врата, пред вас се оказва един огромен, огромен свят, който, ако разбира се, вие решите да влезете и да протегнете ръка на детето си, могат да се случват от тук нататък множество интересни и много дълбоки разговори. Защото ако вие си позволите да разкажете на вашето дете за това каква е истинската причина
то да няма баща в момента, който да присъства ежедневно в семейството, вие започвате да го въвличате и да го внасяте в истински сложните дебри на живота. Но разбира се, да го правите по възможно най-деликатния и търпелив начин. А това е едно стъпало към израстването. По най-милия и обичлив начин. Така че не избягвайте сериозните теми, свързани дори с болезнени, проблемни зони. Те са изключително важни. Още повече, че когато говорите с децата си на подобни теми, колкото и конфликтни да са били те, това довежда до съзнанието на детето основната идея, че то е заслужило вашето доверие. Че то е много специално, много умно и вие сте си позволили, именно защото безкрайно го уважавате и безкрайно цените като човек, който вече расте и вече е голям, сте преценили, че можете да разговаряте с него и да му доверите тази изключителна информация. Това изключително засилва връзката между вас и вие ставате още по-силни в живота заедно, като семейство. Сплотявате семейството си, говорейки за липсата на таткото. Така се получава, но това от тук нататък ще се случва много често в, както казах, разговори за множество подобни сериозни теми, свързани иначе с драматични неща от живота. Друга тема, която може да е засегната в вашето семейство, е когато таткото е напуснало семейството поради смърт или заболяване, което е причинило такава. В ситуациите, в които таткото е липсващ на детето, трябва да се спомене, че той го няма точно защото е преживял тежко боледуване, след което е починал. Ролята на майката е също много трудна, защото веднага идва в съзнанието мисълта, че не всеки родител е готов да говори за смъртта. И още по-малко са хората готови да говорят за смъртта на най-близките. Тук отваряме още по-сериозната тема, когато говорим не просто за конфликт, който е довел до разрив на семейството и раздяла на родителите, а до нещо много по-различно, много по-драматично и нещо, което носи след себе си много-много други теми. А именно темата за смъртта, темата за болестта, която може да доведе до този край, темата за този несправедлив край, при който човек си тръгва, все още не видял рожбата си. Темата за онова, което се случва при боледуването, тежкото боледуване и кончината, което за детското съзнание все още е абсолютно неразбираемо. В такива ситуации е много важно, когато решите да разговаряте с децата си, да осмислите първо, доколко детето ви познава темата и материята за смъртта. За болестта. За това какво представлява въобще това някой да изчезне от живота ми, защото е починал. Това може да се случи в възраст между 5 и 6 годишна възраст, а може да се случи и по-късно. При всички случаи обаче отново ви казвам, че моето лично професионално мнение е, че каквато и да е причината за липсващия татко, тя трябва откровено да се разкаже на детето. Повярвайте ми, колкото по-рано, като се съобразявате, разбира се, с тези фактори, за които споменах прежде, колкото по-рано разкажете на детето и проведете този откровен разговор за липсващия татко, толкова повече първо ще се успокои самото дете и второ ще се сплоти изключително вашата връзка между него и вас, защото то ще повиши изключително самочувствието и самосъзнанието си за това какъв човек и колко много вие го цените. И нещо важно, което искам да спомена накрая. Знам, че го знаете, но все пак няма как, когато има драматична вест в едно семейство, независимо от какъв род, днес говорим за липсващия татко, утре за друго, няма как, когато имаме драматична вест, колкото и деликатни, колкото и внимателни, и търпеливи, и умели да сме, няма как при съобщаването на такава тема и
вест, да няма драма и преживяване драматично и тежко от страна на детето. При всички случаи се подгответе за това, че колкото и добре да сте разказали, да сте поднесли информацията за липсващия татко, ще има време, в което детето ще тъгува, ще преживява отново и отново нещата, може дори отново и отново да ви пита едни и същи въпроси. Бъдете търпеливи, отговаряйте отново и отново по същия начин. Разказвайте отново и отново същата история, колкото време и колкото пъти е необходимо на вашето любимо дете. Защото това е форма на адаптация. Има хора, и те са повечето от нас, които не могат да възприемат тежката новина отведнъж. Не могат да я осмислят, да я рационализират, да я внесат в собствената си емоционална и когнитивна система. За повечето от нас е необходимо време, за да можем да осмислим, да усетим, да почувстваме, да съпреживеем това, което са ни казали. С децата е още по-важно това. Така че ще мине време, докато детето осмисли разказа, който сте му споделили за причината и за липсващия баща. Но така или иначе, разказвайки му за този факт и за причината за този факт най-вече, детето ви ще започне бавно, всеки ден, малко по малко, да свиква с мисълта, че да, това е факт в моето семейство и да, причината е определена и ясна вече, разказана, но това е моят живот. И той не е по-лош от този на другите. Трудността да се адаптираш към нещо, което не е особено привлекателно и те прави различен, е изключително предизвикателство за малкия човек. Така че бъдете с него всеки ден. И всеки ден, колкото е необходимо, се разказвайте и споделяйте, отговаряйте на въпросите и не се притеснявайте, ако усетите, че повтаряте едни и същи неща. Щом детето ви има нужда да ги чува, значи това е най-важното на този етап. Благодаря ви за вниманието.